трябва да се слиза. Мъкнете на вашите родители. Мъкнете. Тати, тати. Мъкнете и сега ще седнем, за да видят колко много сте пораснали и че вече не сте малките бебета, които дойдохте някога в яслата, а сте станали. Баща ти въздушното определя. Да, аз съм две майки. Готови ли сте? Махнате! А сега аз ще ви разкажа една приказка. Имало едно време една полянка. На тази полянка всеки ден играели животните, децата. Имало една къщичка на полянката. В къщичката живеела една баба. А тази баба си имала внучка. Внучката се казвала Верчето. Тя много обичала питките на баба. И един ден имала рожден ден. Помолила баба да й умеси питка. Баба умесила питката, сложила да се пече, а питката се изпекла, търкулнала се и тръгнала да се разхожда към гората. И докато се разхождала питката, изведнъж срещнала Зайко. Хей, Питке! Къде отиваш? Отивам на рожден ден на Верчето. Искаш ли да дойдеш с мен? Искам. Обаче, аз не знам какво трябва да направя. Ами ще изпееш една песничка. Знаеш ли? Разбира се. Хайде, деца, да му помним на Зайко и да изпеем неговата любима песничка. Коя беше любимата песничка на Зайко? Зеленчуците? Хайде. Зеленчуци, който не е веч, той голям не ще върсне, не ще има розови сърди, всеки ще го победи. Мъртовчето вика ева тук, рябата крещи отвън на пук, леля селката се смее, а домата червене. Браво! Браво! Може ли преди това, Питке, малко да си поиграеме? Разбира се, че може. Ето и ние имаме един Зайко, с който сега ще си изиграем нашата любима игра. Спейте, станете. Спи си, зайче, в ямата. Спи си, зайче, в ямата. Болно ли си, я кажи, сиво зайче, не лъжи. Болно ли си, я кажи, сиво зайче, не лъжи. Подскочи, подскочи и другаче избери. Всичките сте другарчета на Зайчето, нали? Хайде сега да продължиме и да си изпеем още песнички. Сядай бързо да видим какво станало по-нататъка с Питката и Зайко. Докато Питката и Зайко вървели, изведнъж на полянката се показал Мечо. Ма и ние имаме Мечо. И аз стани. Стани, Криси. Стани да изпеем песничката.
Хайде за мечо да си изберем песничката. Буми малкото мече. Буми малкото мече от гората тук дойде с кожухче мекичко, стъпва леко лекичко. Буми, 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 буми. И за да не му изключва на буми, сега и ние ще си изиграем танца на мечетата. Хайде всички да станем мечета, сложете ръчичките отзад. Ходи, ходи, баба меца, наведи се да събира. За дечицата си малки сладки ги избира. А след нея тича, малките мечета, тича, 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 босите крачета. А след нея тича, малките мечета, тича, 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 босите крачета. Браво на мечетата, я ще го толкова хубави мечета. А сега да видя на полянката. Изведнъж дошла една кукла. Кукла. На кого ли е тази кукла? Хайде, Теди, ела да си я вземеш и да кажеш стихотворението. Ето там се става. Спокойно. Хайде. Силно. Силно. Кукла с голяма буква, панделка червена, рокна кадифена. Щом я взема сама, тя ми казва мама. Дай кукличката. И да видим коя песничка ще изпеем на кукличката. Любимата за мама. Хайде всички. Моя мила мама, сладка и добричка, как да кажа мамо, колко те обичам. Как да кажа мамо, колко те обичам. Васко, цели нощи зная, ти как ме си пяла, тази топла стая, песни си ми пяла. Браво, дечица! Браво! Като вашите майки и татковци, да видя дали вие можете да пеете песнички на бебетата. Аз ще прочета. Аз нямам баба. Ето, заповядай. Едно бебе. Заповядай на зайко зайче. Сега да видя всички с бебенцата. Песничка ще им успеем, за да ги приспим. Много хубава диадема. Както вас ви гуща мама. Нани, бебе, нани, аз ще те долея. Нани, бебе, нани, нежно ще ти пея. Уау, уау, уау.
Браво на децата. Чудесно. Браво! Браво! Много хубаво приспахте бебетата, ще станете чудесни майки и татковци. Леле, сладуй. А да видя сега, кой ще каже стихотворението за мама. Йоанче, Йоан. Мама много ме обича, тя ме храни и облича. Тя е нежна и грижлива, с песен ме приспива. И така, да видим какво станало на полянката. Мечо Зайко и изведнъж... От някъде се появило пиленце. Я да чуем сега за пиленцето. Кой ще ни каже хубавото стихотворение? Хайде, Слави! Хайде, Слави и Валю! Хайде, Слави! Хванете се двамата и да чуем хубавото стихотворение. Силно. Искаш? Ето. Ето такова петленце ще порасне пиленцето. Вижте колко е красиво. Хайде да изпеем песничката за Петлю. Шарено петленце, гарено момченце, имаш глас, имаш глас чудесен. Шарено петленце, гарено момченце, я запей ми песен. Докато си пеели петленцата, на полянката цъфнала една красива теменушка. Я да видим нашата теменушка. Синеока, теменушке, теменушке, мила дружке, мъничка си не знаеш, колко хубаво знаеш. Мъничка си не знаеш, колко хубаво знаеш. Си рокличката сега. Рокличката. Децата те обича и косите си не кича. Мъничка си не знаеш, колко хубаво играеш. Мъничка си не знаеш, колко хубаво играеш. Толкова им харесала теменушката на две калинки, че те долетяли ето тук на полянката. Я да ги видим нашите калинки. Хайде, милички, хванете се. Хайде, Анди. Не. Анди и Яна. Хайде, хванете се двечките. Само за едната ръчичка. Само за едната сега. Ще се разхождаме първо. Всички пете. Две калинки са сребрени, две калинки с пастелени линки. От дъждец вървели, песничка си пели. От дъждец вървели, песничка си пели. Тра-ла-ла-ла-ли, нека да вали. Тра-ла-ла-ла-ли, нека да вали. От дъждеца, ах, нас
Тра-ла-ла, от дъждеца, нас не ни е страх. От дъждеца, нас не ни е страх. И двете калинки се прибрали, но на тяхно място долетяла една красива пеперутка. Хайде, мила пеперутке, да видим как лети пеперутката. На стъклото касна бяла пеперутка, лакомата маца скача како луда. Иска да я маците, да станат маците. Вижте, иска да я захне, после да я лахне. Мацо, не гледай, нека си живей. Иска да я захне, после да я лахне. Мацо, не гледай, нека си живей. И маците, понеже не станаха, я да ги видя маците. Ето ги тук, подаръците, които искаха да лапнат пеперутката, но те се отказаха, защото ще си изиграем един танц на котенцата. Хайде всички да направим лапички. Мяу, мяу, сиви, котенца и гриби, братчета, сестрички, тук елахте всички. Хайде да измием, после да изтрием лапките, ушите, после и очите. А сега на всички, ядете ли паничките? Мляко в панички, сладко да ядете. Ето, бързо да растеме. Ето, че сме сити, чистички измити, да си поиграем, както ние знаем. Я да видя хорцето бързо. Бързо на хорце. Хоп-хоп-хоп от сърце, да се сопнеме хорце. Хоп-хоп-хоп от сърце, да се тропнеме хорце. Браво, браво! Котенцата имаш лапички, а ние какво имаме? Ръчички. Я да чуя какво правенето за ръчички. Има Две ръчички и две ръчички. се сопреше с две, три, четири, пет, лапките до мен. Хей, ръчички, хей ги две, те ме слушат най-добре. Едната ми е другата, а пък двете лицето. Едната ми е другата, а пък двете лицето. Тази ми е лявата, а пък тази дясната. Цапа, цапа, супа, мънички, да се хванем за ръце, да направим колелце. Трака, трака, колелце, то е нашето хорце. Трака, трака, колелце, то е нашето хорце. Ику! Ето с това хорце децата животните поздравили Верчето за рождения ден. А нейната баба е изпекла за всички по една малка напитка, е направила като сандвич от Макдоналдс.
Слушате ли? Сега ще ви почерпи бабата на Верчето е направила много питки. Да, с вкусни сандвичи. Защото много хубаво играхте и пяхте и си заслужавате подаръка. Вече не сте бебета и до година ще ви чакаме с госпожа Иванова в градината. Още по-пораснали, още по-послушни, още по-гласовити, умни и добрички. Сега може да казваме много поздравления.